Здравейте, това е Hotspot, ние сме в Playground, аз съм Веро, а вие как се казвате? Елеонора. Гиргана. Елена. Дени. Добре, коя песен си избрахте? What makes you beautiful на One Direction. И кого ще поздравиш нея? Ами, 104-то училище. Цялото? Да. Кой по-специално? Боряна. Боряна, ето я Боряна. Е, Боряна, номер едно. Ти кога ще... рожден ден скоро. Добре. На 14 февруари? Да. Браво, много як ден за рожден ден. Супер. Кво подарихте за рожден ден? Дрехи. Всичко това, виж колко много неща си подарили. Много яко, добре. Ти кога ще поздравиш друг? Ами Боряна, Христ. Това е Боряна? Цялото даско. Цялото даско. Гаджета нещо има ли в даско? Не. Не, няма. Добре, вие кога ще поздравите? Еми, да, всички приятели. Всички приятели, цялото училище.